Хей, леко. Щеш ли да си ми приятел, ако четях на глас? Постоянно, когато чета. Какво? Питах те дали щеш да си ми приятел, ако всеки път, когато четях книга, я четях на глас. Постоянно. Щеш да е някакво като... Млъкни, бе, мошенник! Продължи да разказва. Дай ми парите, мръсен мошенник! Буклук! Вашка! Щеш ли да си ми приятел? Не мисля, че щях да ти бъда приятел. Ти щеше ли да си ми приятел, ако всеки път, когато говорех ето така? Не мисля, че щях да ти бъда приятел. А ти щеше ли да си ми приятел, ако всеки път, когато говорех, издавах такъв звук? И казвах, аз съм ти баща. Не мисля, че щях да ти бъда приятел. Щях да съм ти като син. Ти щеш ли да си ми приятел, ако бях Фреди Фазбер и всеки път, като говори, звучеше така. И изкачах от ранна врати и... Щеш ли да си ми приятел? Не, едва ли щях да съм ти приятел. А ти щеш ли да си ми приятел, ако през цялото време бях някакво мяу, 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 като котка? Бих могъл да си го представя. Щях да те храня, да я знам. Сигурно щеш да трябва и да те кастрираме. А ти щеш ли да си ми приятел, ако всеки път, когато се смея, звучеше така? Да, бих могъл да си го представя. А ти щеш ли да си ми приятел, ако бях някакво... Орлине, аз не съм в опасност! Аз съм опасността! Аз съм този, който чука! Щеше ли да си ми приятел? Кажи честно. По-скоро не, това звучи на една много токсична връзка. А ти щеш ли да си ми приятел, ако говорех така? Алеко! Хайде да ходим по курви! Ха-ха! Макар че си имаш приятелка, както и аз. И после да кажем, че теоретично отидем по курви и се забавляваме. И съм някакво, ха-ха, колко приятно! Щеше? Ами, звучи забавно. Мисля, че щях да ти бъда приятел. А ти щеш ли да си ми приятел, ако бях някакво в забавен кадър, нали, някакво... А ти щеше ли да си ми приятел, ако всеки път, когато спах, бях някакво такова? Ма е така в ушите ти винаги. В смисъл, където и да съм, щеш да чуеш. Ами, ти сега си го правиш, така че щях да ти бъда приятел. Ти щеш ли да си ми приятел, ако говорех ето така, като робот, непрекъснато,
Как? Научи си репликите как, мамка му! Ами ти сега така правиш, така че да. Щях да съм ти приятел. Ти щеше ли да си ми приятел, ако всяка нощ в 2 часа стоях до леглото ти и бях някакво Орлинчо, ставай за училище! Щеше ли да си ми приятел? Не, това няма как да ти го простя. А ти щеш ли да си ми приятел, ако видеото свърши сега? Вчера сме прекалили явно доста. Какво ни е отредил добрия дядо Господ днес? Остра болка, проснати между небето и земята в Костерно. Има и доста още нови бели косми. Патентоват се планетите в космоса. Пощалона ти носи неплатени вноски. Ти се взираш във водата от моста.